ми харесва много. Мисълта вече е пушка. Върнеше цялата генерация, висеше от скобите, направи го и това, защото беше писано на едно уше. Направихме го и ушето с всичко е бедон. И усещам, че изпука му е тук. Направо като му дам газ и изцепих. Та пътека няма седе да следваме, па. О, нагоре. Особено по ръцете, да не ви разправям, предишните се ме болят тазари си. Ама да кажем това, защото не съм спал с нощи. Много бранска работа.
Нямаме кадров мотор. Моля. Много газ му дадох. Не трябваше толкова много. Трябваше лекичко само. Не свана ми се кръста, как се умърна. Ле. Това ако го снимахме отстрани, ще да е кадър един път. То направо си. То си излетех и оттам много време. Маля. Що стана? Как стана това, не знам. Аз не видях, че падаш във въздуха и направо го фралих на земята. Абе ти знаеш как паднах, бе. То даже не паднах, аз си бех на моторо. Е, така се държех на него, е така. И добре, че пръстите ми беха на съединител. Не, аз не видях как трипи отгоре. Фралих моторо на земята, искам да го видя по-леко. Аз си дигнах крака да като машина, че зае. Много газ му дадох. Не знам, сбирах си е къл аз, но ти не знам. Аз не. Ма не ще усецах кръсто малко. Много още му отранах, хоти на първа и му дам много газ, не трябваше толкова. Аз не бих газ почина право. Аз летах много високо, бе. Аз така как моторът се откъде от тебе сразу. Аз усещам, че съм е така отгоре. И викам, нещо стана, сещам. И карам съединител. Натиснах кръчката, приземявам се, обаче се отзад на мотора и мотора си върви. Не мога да се опра. Получи се идеално даже. Абе ти,
Мале, нямаш как да го снима това отстрани. Аз ти казвам, те видях как краката са ти във въздуха на 1 метър от мотора. Високо литнах. Викам да е. Давай, давай.
знам това път тук на къде оди. Да го пробваме, ама ако е просто как се забавим. Ако е просто как се забавим, трябва да се върнем. Ти си ограничен с времето, ти гледай. Направо се ми изглежда като просека, ама... Ми смисъл некога да я правим, примерно да се извозвали дърва, ама па е широк тук надолу да е. А може па да излезе некъде? Да, вие, нема къде да излезе. Ай! Evo, ideš ga tu. Ajmo. Без спирачки, бе. А? Без спирачки. Нека своя очилата е не. Иде басно ти майка. Да се накатах драките да взема стъпако. Нещо, nema грам инерция това моя. Nemam грам инерция, бе. Мога па да излиза някъде. Гледам нещо и или като на джип има. Нагоре ги нямаше, така че вероятно ще излезе на главния път. Няма влезе. О, така, хубаво беше да си поговорим за нещо, ама за какво? Ето нищо не се случва. Ти на ежедневието си е горе-долу едно и също. Не знам какво да ви кажа.
А. А? Да. Слагаме училата. По-често, за да мога да си върна формата от миналата година. Мисля, вече тогава много можех, ама пак някак си по-добре се бех. Така бех си кал с мотора, докато са друг мотор, как и не карам често и направо е тъмна Индия. Степенки, иначе са страшни. Направо се едно съм изстъпил на земята. Как са по-широчки, нови са, сцепления имат. Що? Бегам ли то? Бегам и аз. Няма ли да дойде да карам? Не знам.
тръпката, да даваш газ, да слушаш мотора, да ти прави кеф. Сега, примерно, обаче, винаги давайте газ с пътю. Гледайте какво правите, защото понекога за части от секундата стават нещата. И не е приятно. И това е сега, аз давам газ. Опитвам се да се правя на ралитка джия. Обаче мога да забележите, примерно, какво стана? Прегръкнах. Мога да забележите, примерно, че при завой намалям. Горе-долу се опитвам да правя някакви... В смисъл, гледам да се паза по някакъв начин, доколкото мога. Нали, в смисъл, нещата, които мога да премислям. Сега ясно е, че некъде, примерно, пак е рисково положението, обаче важното е 90% от ситуациите да ги премислят предварително. Имате време за мислене. Не ми казвате, че нямате, защото ако нямате време за мислене, нямате време и за реакции. Абе, нещо много мъдрости почна да говоря. Па не се чувствам по... Това става, не знам. Има някакви приготовления обаче. Интересна работа. Аз защо дойдех тук, не си отидех на нашето место. Не съм си ходил да си видя къщичката от много време. Мисля, че е време да я посетим. Хайде да!
Така. Тук ще бъде. Тук всичко е станало. А това въобще не е хубаво. Така. Айде да тръгваме. Че вече става късно, студено и да е много приятно. Икономичен режим. Карахме колко карахме, сега дойде време да спускането. Значи това винаги не го най-омразно. Тръгвам нека да я карам. Катерим и като трябва да се прибирам, да спускам направо, не става лошо. Ще да ме кефям. Ето каква хубава пътечка мога си стана обаче. Това деленце ако се избие. Даже тук. Я да видим. О, това ще стане обаче. Обаче си трябва да се научим да караме за тук. Тук особено колко е стръмно. Това да го избиеме ще стане. Ще бъде интересно. Пак ще има нещо страшни и пластмаси и това. Стана да пастилки да стане се путиха. Хубави предпана са. Абе, защо така няма инерция този мотор, бе? Какво става, не знам? Преглеждах му уж спирачки, това мога да не задържа нещо мимо. Дали заради това мусозаде така се получава.
Обаче изглежда, че си давали газ нагоре. Така както гледам по следите. Момът се е показал. Винаги ми е било кеф като по-малък. А тогава не съм карал такива мотори, да. Даже ето сега измислих какво ще си говорим, докато спускаме. Това, което му е интересно да си седи да слушаме, което не му е, предполагам, че... Не предполагам, това ще бъде клипа на горе-долу. За днеска няма да караме повече. Ще спускаме и ще си говорим. Най-ми беше кеф едно време, като бех по-малък. Като карам нагоре и след това като се връщаме и така да си гледам дирите къде примерно мотора е фарлел песък назаде. А тогава карах слаби мотори и нямаше такива... Нямаше как да ги гледам тия дири. Втория мотор ми беше... Смисъл тия скутърчета, това няма да ги броиме. Втория мотор като бех на 12 някъде, 300. Там някъде. И беше един Минск 125 кубика. Предполагам тия, които се интересуват от ретро мотори, са наясно с марката. Другите, които не са наясно, могат да проверят. И него го купих за 100 лева. От един човек тук от селото. Вика, кара го да му правят ремонт, магнет сменява, това и не иска да заплаща. Инсталацията ли му беше прил, не знам какво му беше прил. Обаче вика, откак му направих ремонт, този мотор не пали. Викам, добре, взимам го за 100 лева. Прибирам се у нас и фалшията имаше същия. Взимам неговия Минск, слагам го до моя и почвам да следа жиците горе от електронния блок долу до магнета, как слизат, коя къде е включена. И установявам, че има два кабела обърнати. В смисъл, разменени им беха местата долу на магнета, как си изгоре от електронното. Долу на магнета беха обърнати и мотора не иска да пали. Пазнах жиците, как си трябва. Ритнах, запали много бързо, не беше пален много време този мотор, не знам колко време не беше пален. И запали много бързо. После него го направо щупих от каране и там. Предницата мених му предница два пъти. Купих един друг Минск за 50 лева за части. От тук едно село до нас един човек продаваше. Купих го 50 лева за части. Цел мотор как си беше с всичко по него, абсолютно всичко. И двата мотора ми излезнаха на стойност 150 лева. Това мога го щупих от каране, значи по принцип казват, че скоростите на Минсковете са им проблемни. Моя нямаше проблеми. Давах му много газ, бех му посвикнал доста. Това вече нали мога да върви като такива машини, ама все пак за мен си е било мотор. И продадох го, не знам защо го продал, пусти го там да седи у нас под терасата. Доста време беше поседел, продадох го, двата ги дадох за 150 лева с всички части къде имах дома, демек съм много от тях. И гледам инерция, ще го палим. И честно казано, това мисля, че си ми хареса много и как ми беше първи мотор, си му беше свикнал много сериозно. Си играх с него като с колело. Имахме тогава се събра една група по без искане. Ама аз мисля само такива стари машини, само едно приятел, че имаше една Yamaha 125-ица UZ 125. Много хубаво моторче беше. Само той беше скоростаче. Оттам всичко беше кой какво намери по двора. Кой с Же, кой с Минск, кой с едно момче имаше с чопър. Такива. Кой какво има това? Изкарваме и тръгваме да караме. Нагоре смех яко. Имаше некъде. Даже един тогава беше приоляк, че на много дълги. Мисля, беше пускал на лайв във Фейсбук и клиповете седеха наскоро ги намирах, ги гледах пак. И беше интересно, просто си изкарвахме супер. Кой пада, кой с кой се гони, изпусне завоя, падне, смеем се. Нали, слава Богу, не е имал някакви по-сериозни падания такива.
и като цяло беше много готино. После продал много Минск, взех едно MZ 251, MZ ETZ 251. Много, пак беше много хубава машинка това, на него купих го, направо го откарах при майстора, целият двигател, чисто нови части вътре, обаче външно беше много окаян, много зле беше. Него пак го взех нещо такова, 200-300 лева. Мисля, че беше... Дали не го взех и 180 и 200-300 лева да беше ремонта, не знам, нещо е такова се беше получило. Около 400 и некой лев ми излезна на тази взетка, покарах я малко, не можах да я карам даже кой знае колко. Я продадох някакви в Бургас. Бургас е на 6 км от тука. Некъв ми звъна, вика, аз ги пращам по Германия, рециклирам ги. Викам, ти без да знаеш този мотор, да си го видел, нито знаеш какво състояние, викам, външно е много убит, не става. То пичагата ми вика, мене външно не ме интересува двигателя да е здрав, викам, двигателя е топ. Пратих му я, какво е правил с нея, какво не знам, не ме интересува, пък около 500 лева ми ще я продал. След МЗ-ката, какво взимах бе? Сега бе. Нещо изключих. Мисля, че след МЗ-ката направих някаква кратка пауза. Нещо тогава по Благоевград учи, нали, смисъл от 8 клас бягах по Благоевград да уча. Много не се задържах тук и мисля, че направих някаква кратка пауза, или па да взимвах нещо. Не знам, трябва да погледна снимките в телефона. Да се сета. Обаче сета, казваме, че да кажем, че съм направил някаква кратка пауза след тази визитка. И вече миналата година първия кросов мотор Honda CR250 модела, мисля, че беше поне така викаха 2002 година, някакъв модел с 57 конски сили, много готино моторче, лекичък, вървеше горе, обаче беше много изпуснат. Мисля, купих го и то си го платих на цена, беше пуснат 4200, падна на 3650, а имаше един друг пак в София, от София го взимах Инчев. Имаше един друг пак в София, ласкачка, пак за 400 беше пуснат. И направих грешка, защото трябваше да го видя Йония, примерно. Обаче па от другата гледна точка не съжалявам. В смисъл, тази церква моята беше доста изпусната. Много беше зле, като... всичко по нея беше много зле, само двигателът беше здрав. И даже аз го карах цяла година, сега го продавах на едно момче от групата. В смисъл, цял сезон съм го карал, продавах го на едно момче от групата. Той продължава да си го кара, даже това е много голема ракетия, на него просто моторно е това. Стегна я доста тая церка. Вече изглежда доста по-добре. Иначе, като цяло имаше доста забележки като взех. В смисъл, отпред аз взех предната спирачка, не работеше, защото нямаше накладките, беше свалил това. Жилата му сменявах там на съединители на глупости. Гарането му зафащах, беше много насекъде, всичко беше хубаво. Много зле. Тампони, тия отдолу на амортисьора, дето е там, нали, има тампони, дето се зафаща амортисьора. Абсолютно никъде нямаше, нито тампони, нито някакви лагери беха здрави, пълно задната джанта мърдаше много леко като възех. Ама аз не разбира колко съм гледал, нищо не съм гледал. Дойде едно приятелче, къде повече разбира, фана джантата, вика, имаш луф лек, ама нали сега добре ще кара. Вериги, пиньони, всичко беше много завещо удобно. Навсекъде на различни болчета бяха слагани, всичко развивано, правено, заварвано, много зле. Обаче па от към двигател па излезна топ. В смисъл, такъв стар мотор да кара толкова време и да си върви идеално все още, си е супер.
И вече миналата година бех по Америка 4-5 месеца. Докато бех там, не мислех да продавам CR-ката, обаче един ми писа да я купува. Аз му викам, нали, твърдо не я давам. Вика, нема ли, гледам, че сте голема група, нема ли някой мотор там при вас. Пиша в групата дали не продава някой мотор. И момчета от групата ми каза, че е стария собственик на тая Honda. Решил да я продава. Той последно казаше, никога няма да го продам този мотор. Направо му писах колко пари, толкова добре, пратих тата, отиде, взе го. Той му прави последния път, тук карахме, нещо блокира скорост, нямало си мислеше, че мотора е блокирал. Обаче се оказа, че някакво болче било паднало в скоростите, чупило някакви запчатки и беха заяли скоростите. Откара го чисто нови скорости, чисто нов сериител. Двигателя е добро здраве. Питах на майстора, той го беше питал, аз го питах пак, защото след това тате му беше карал. Тук има една семеринга отдолу при съединителя, нали, да пази за маслото, обаче течеше масло там. Явно как беше седел този мотор и се е била засъхнала, невероятно, не знам. И това беше тече на маслото и го оплих. Само връщах предните колове, слагах му тук на влана такива повдигачи, че ми беше много ниско да го карам прав, не ми беше грам удобен. Друго поприх пиньовете, вригата не съм ги сменявал още, само че ги беше сменил от групата. Друго поприх, бе. Тук гърнето и долу имаше малко луфт, едното въобще беше щупено. Прих му и това. Слагах му спици по джантите. Друго какво беше? И друго, мисля, че не, сега вече такива масла антифризи му сменявах за всеки случай, нали, да съм сигурен. И мисля, че друго не съм направил. И за сега така, за сега си движиме с това моторче. Реално погледнато, аз още преди да взема CR-ката си бех харесал, в смисъл не си бех харесал, а исках да взема 450, само че 2008 година, това е 2005, исках 2008, много се бех надъхала и на методи клиповете и те ми вкарнаха яко филм в главата. И четох, нали, по форуми на лево надесно, слушах го и него какво говори за тия Honda. И си бех казал, че